мисля, че ако продължаваме да играем така, няма да има проблеми за напред. Ще ви помогне и тази победа с следващите важни мачове. Имате мач с Лудогорец, мач за купата, след това градско дерби. Ами надявам се, сега трябва да отидем според мен с по-голямо самочувствие за мача с Лудогорец в Разград. И каквото може ще направим, дай Боже да бим, но мисля, че точките ще е добре за нас. Прекъснахте една лоша серия, 4 мача без победа. На какво се дължи добрата игра днес и победата? Еми може, аз ви казах, ние имаме много добър колектив. Днес излезнахме, играхме мъжките, подарявам целия отбор. Видях, че като играем всички един за другия и няма проблеми и побеждаваме, дори и Левски.